момчета, разпълните това нещо. Разпълните гасениците, разпълните. Разпълваме я държиме, докато не почне матча. До началния съдийски сигнал. Не искам хубаво да я разпълнете, разбрахте ли? Хубаво. Тръгвате наляво. По-бавно, по-бавно, по-бавно. Ще приебете плана. Тия една друга след нас и те откриха този начин за транспаранти. Няма проблема. Да не предете гасеницата, по-бавно. Разпълвайте леко. Давай, още малко, още разпълвай. Хубаво. Давай. Наляво още наляво, давай. Смело наляво. Момчета, искам да помагате на момчетата, които държат този транспарант да бъде изправен. Искам да гледате, за да не бъде накриво, да не се прецака, да не се изкриви. А на тех уникалната хореография няма ли да коментираме. Ще им се реме на живота днеска с извинение. Извинен си, каже без извинен. Двама-трима човека дръжте телескопа, но ние да духа вятър, моля ви. Liberté, hoy
чурбари, майка ми шева! Умри, ушел! Синя зона, синя зона, синя зона, София! Хайде всички, хайде момчета! Хайде момчета, имаме с какво стана, айде спряхме да пееме. Хайде трябва всички заедно в един глас. Всички заедно, целият сектор.